Да започнем с VP Core Download. Командата ни позволява бързо и лесно да изтеглим WordPress в директорията, в която работим. Ще си отворя терминала. В момента съм си подготвил една нова празна директория, CLI, която ще използвам, за да си сетъпна една нова инстанция на WordPress, която ще използваме по време на курса. И сега пишем VP Core Download. Това, което командата прави зад кулисите, е първо да провери коя е последната версия на WordPress, в случая това е 6.3.1, да провери в локалния кеш дали вече сме я даунлоудвали, както виждате, тук пише Using Cached File. Преди вече съм инсталирал тази конкретна версия на WordPress 6.3.1 и първия път, когато VPCLI я е изтеглил, си я е кеширал. Така че когато провери коя е последната версия на WordPress, като види, че е версия, която той вече има, той използва локалния си кеширан файл, който можем да видим точния път до него, къде е на компютъра ни, и само го копира и разархивира в папката, в която работим. Ако излезе нова версия на WordPress, VPCLI ще изтегли новата версия и ще кешира и нея. Затова изтеглянето на WordPress посредством VPCLI най-вероятно в повечето случаи ще бъде по-бързо, точно заради този кеш.